Mare muschio basta, Така, мислихме да му даваме презервативи, но... Аз такива работи не използвам, директно предаване. Белиски роля. Една ракия и още един подарък имаш, спокойно. Малко по-късно. Да, вече мога да си помисля за още едното. Знам, че ще ги направиш 10. Човекът Танчо, разбира се, който хем работи добре в Табаков и синове, хем работи добре и жена си. Как те да е? Петата награда получава човекът, който най-големия ерген в Перущица. Кой е според вас? Желан от всички жени. Човекът, който никога не иска да се жени. Човекът, който стои по цял ден на спирката, но не се качва в рейса. Що е то? Човекът, който по 35 пъти отива до центъра и се връща обратно пак в махалата. Стои с барабаните си, не си ти, бе, човек. Ти не си ти. Човекът, който стои по цял ден на спирката с тройката си, с 7 пръчки, но не се качва в рейса. Що е то? Менда! Разбира се, Кънчо Бошков, скобички Мендата. Къде си, брат? Менда, най-желаният ерген, старият ерген. Айде да се жениш, че и баща ти те чака. Кънял! Джеремег! Браво, подарък и лъст. Мета! Джеремегит канал! Баристьо, Исус! Баристьо! Исус! И така, шеста награда получава момичето, което въпреки трудностите успява в живота. Момичето, което... Микайгел, пак ти спирка си. Къньо мяу. Ето, майка му, разбира се, все пак за шампиона. Той е шампион цяла винаги, бе, човек. Цяла винаги. Бе, майкингер ма грозно. Така, шеста награда получава момичето, което въпреки трудностите през миналите години пак успява в живота. Момичето, което целта е да създаде работна ръка в Перущица, въпреки че има пари, но се бори пак за малцинствата и така нататък. Отваря работа. Съгражданката ни Зорая Герджикова. Само, че тя е в Германия, ще дойде по-нататък. Майка и тук ли е? Зорая Герджикова като успяла жена в Перущица. Зорая. Как да поступим? Ай, тазба. Слънце пече. Е така, седма награда получава за момичето, която се гордеем с нея. Трябва нашите деца да се ете като нея. Като нея. Още учи, въпреки че е на 21. Що е то? Пухчо! Разбира се, Гинка Александрова получава седма награда. Пухчо с книга. Книга по избор специално за лекарите, само че Сора, после, спокойно. Разбира се, трябва да следваме Гинка Александрова, защото сама и въпреки успява и е богата в идеите. Пречудесни чуда смисъл. Както да е. Айде ще бъдем сега... Оде камера! Четелинци. Разбира се, най-трудолюбивата жена.
получава върбинка, де-факто Амариха на Мико. Това още една да я щупи от метене. Муто ти баба. И така, за най-успял мъж в Перущица, според вас кой е? Неде. Кара хубава кола, БМВ. Благо! Благо. И така, много специално за тебе, приятелю. Благо, пожелаваме ти до година още повече успехи. Още повече успехи. Разбира се, идеята е от Магаданския институт. Най-вече за тебе, приятелю. Като влиятелна личност в Перущица постигнал много неща и разбира се, всички знаят специално за него. Пастор Салчо. Нашия пастор, разбира се, като влиятелна личност и така нататък. За Благо, той обича много панагюрски яйца. Яйца по панагюрски. Специално за тебе, приятели, и на здраве. И така, последната награда. Чакай, имаме ли спокойно още една-две? BTV хрътките в Перущица! BTV хрътките, които всичко кой какво прави, те хора го знаят. Според вас, кои са? Оранжерията! Разбира се, че оранжерията. BTV хрътките, новините. Разбира се, най-възрастната жена, която се пенсионира там, Фиданка Марчева. Те получават пасти, торти и купон безплатно. Фиданка Марчева и оранжерията. BTV хрътките. Приятели, пазете се от тях. Всичко знаят. Ето, те получават тортата. Фиданка Марчева. Специално ела тука, бе, човек. Ела тука. Не. Спокойно, няма да кажем на никой. Вие казвате на всички. Те първо е паста показа. BTV хрътките, няма Ани Салич. Така, заповядай, знам, че всичко знаеш. Мошко. Много се извинявам, 8 марта е днес. Тия хора правят асфалти, канализации и водопроводи. 50 години напред ще им правя само 8 април без канализация. Ще правя той човек, ще обича канализация. Цикате, хена цикате му трябва тук некери. Фиданки, пожелавам ти още дълги години да работиш в оранжериите и пенсията да ти достигне 3 лева. 300 лева. Заповядай тези торти на вашите момичета от оранжериите са. Подарък награда от Гунчев. Браво, Фиданки. Браво. Оде камера. Оде камера. Приятели, пазете се от оранжерията, понеже кофти. Най-вече аз да се пазя, както и да е. Продължаваме специално за вас с... Преди казах за Зорая Герджикова, го казах преди малко. Да, дадохме даже и подаръка. Отрана конзолата, Маклауд. Така, имаме обаче са номинирани за ракията, бе, майко. Марк Броджо. После как Добре, за шалина на Перущица, приятели, според вас, кой трябва да спечели? Коцето Шаолина?
Концето Шаолина, Шевкет парчето или Бродио. Броджо. Така, трябва от тримата да... Разбира се, първощица всички пият, но те са шампионите. Те са шампионите за тази година. Шевкет парчето, Концето Шаолина и Бродио. Гласувайте! Броджо. Няма ги никакви. Разбира се, и ти се бориш за наградата, но махане. Дето Шевкет. И така, получава Шевкет парчето наградата. Дайте му наградата. Ракията специално за него. Тази година си ти номер 1, брат, обаче не на сцената. Там, моля ти се. Жима още награди. Така както времето е хубаво, само да размените наградите на Зоря Герджикова и кой? И за най-преуспялата жена. Както и да е, продължаваме с кичеците. Айде, че пак. Ойде камера. Ай, по-стар да зват, времето ще бъде. Ойди камера. Ай. Ало, едно, две. Проба! Драги гости! Драги роми! За шпикера няма ли? Молитвените църква, Алимаха, Томенте и Гайтанка тавал да 100 години живди. Молили Гайтанка, ден на ромите да мерла. Те жален Томен къде? Молили Гайтанка, Томен да мерла, направо ромски празник такавел. Кадаоски пена Томенки, молили Томен тавал живди още 100 години. Не е така. Ерипонински пева. Сакам Мареус. Кар съм обаче, защото мараме да рипони.